Имам по-добро Именно за предложение. летучеците. 2 за 100. 2 за 100. 2 за 100. Ганю. Излагай ги. 2 за 100. Какво би казал? И по принцип е добра оферта, но аз лично не бих я приел. Не би я приел. Нима не вярвате сами в собствената си валута? Какво ме пита? Ти какво правиш? Ами... кръщавам улиците. Какомак? Какомак? Не знаеш ли за какомак? Не, разкажи ми. Ми, какомак е зъл магиосник, който преди много години е нападнал земите. И всички вражуващи села, всички воюващи помежду си държави са се обединили, за да го унищожат. Бил е ужасен черен магиосник и много мъже и жени са загинали. Но най-накрая магиосник Какомак е бил победен и земята освободена от неговото владичество. И ти кръщаваш булевард на него, защото историята се учи от грешките си, така ли? Напротив, това е огромен триумф над булевард Какомак. Разбирам. Добре. Трябва да помним триумфите си. Абе, да те питам, аз може ли да напиша химн на... за Фелиндор? Ма, разбира се. Или трябва да питам боса на Кокоса? Ма, абсолютно можеш. Ще го предложиш и боса на Кокоса ще го одобри или отхвърли. Добре. Но, Елена, значи в химна трябва да се пее за снега, трябва да пак се пее... Пак пестора ли е? Да. Оф, а то си сенатора, извинявай, да. Трябва, ти мислиш, че съм сенатора ли? Еми, де да те знам, аз за друг път те виждам, аз съм Селяна Шопова. Селянка Шопова. Селяна бе. А, Селяна, извинявай, грешно чух. Не се карай така. Не бе, нека не се бе. Кара. Ще вземем за булка, като е така оправна. Оти да чуеш историята и защо не убиваш животни. Слушай, сега, ако коса, искам да гласувам нещо с тебе. Слушай. Понеже не само трябва да сме най-богатата столица, трябва да сме най-красивата столица. Така. Хванала съм една панда. Трябва ми строител да дигнем резерват, ама трябва да го обсъдя с някой. Резерват ли? Да, резерват. Значи аз и съм да човек за обсъждането. Пан... защото аз съм отговорен за общия градоустройствен план. Какво мислиш ти за тази идея? Смятам, че идеята смърди. Ама може да взимаме такса? Може и да не взимаме такса. И да нямаме резерват. И да убием пандата. Посмей. Ще. Аз никога не убивам животни и много мразя да виждам животинска смърт. Защото опасявам ти не знаеш историята че... ми, тя е много тежка. Че не мога да споделя милостта ти към животните. Аз обичам да ги избавам от мъките им. Например, имаше една панда, точно панда преди няколко дни. Има едно момиче, забравих я как се казва, Зара ли някаква така. И я беше затворила. Викаше, аз ще си я гледам, ще си я гледам. И я затвори в 3 кубика и отидах и я застрелях, за да избавя от мъките й. Това не е ли благородно, вместо да живее в затвор, в пещера и евентуално някога да бъде спасена? Тя ще бъде травмирана, тя няма да става за чеп за зеле. Опасявам се, че правилното не винаги е това, което ни харесва. Но все пак, разкажи ми твоята история. Ще седна, ще изчакам. Добре, ама предупреждавам, че тя е тежка. Искаш ли да я чуеш? Разбира се. Стана ми още по-интересна. Добре. Еми, значи аз съм родена в едно село с 50 човека и те всичките помежду си са братовчеди и се таковат на улицата, по кенефите, насякъде и са генетично бъгави. Е, това обяснява тях... изпъкналата ти брадичка. Абсолютно може и да има нещо общо. И някои от тях се раждат циклопи. Така. Така. Един път аз имах любим кон, който се казваше Фончо. Един път се прибирам от къра и гледам един циклоп, изнасилва коня ми. Коня ми легнал, умира, разбираш ли? Е, чакай, той с какво го изнасилва? Ами с члена си. Е, какъв е тоя член да изнасилва коня, коня да умира от това? В смисъл ти, смисъл конете се чифтосват с други. Ти кон виждала ли си? Абе, аз кон съм имала. Аз съм много впечатлен от този циклоп. Та циклопа изнасилва коня. Еми, нали са генетично бъгави? Те имат по едно око, някои имат по 2 глави. Члена няма да го коментирам. И така, кило, 3 кила ташаци. Моля? Кило, 3 кила ташаци. И изнасилиха на моя кон сладките баджаци. Така, коня ми лежи. И аз хващам един парцал, вилици, лъжици, каквото намера, разбираш ли? И така. Почвам да го тъпча, защото чакай, да го спася. Тъпчеш коня с вилици, лъжици. Ами под ръка, каквото имах, да го спася, да спра кръвозагубата. И накрая Фончо почина от ректална кръвозагуба. Представаш ли си, аз плаках, аз страдах. И накрая исках отмъщение. Скрих се в селския клозет
баща ми ранчето. Къде се шибат братовчедите? Да, да. То беше отцапано там, кафяво, бяло, всичко имаше. И селския клозет, нали, има такова квадратче. Опрях си лъка в квадратчето и го застрелях, не между очите, в окото. И така го убих. Така се научих да стрелям с лък и си казах, че никога повече не искам да виждам животинска смърт, защото аз още скърбя за Фончо. Фончо е бил голем тарикат. Абсолютно. И затова идеята ми е да има много животни, щастливи животни, отглеждани на красиви места, да имаме най-големия резерват за редки животни и така. Ако се трудиш и си полезна за държавата, може би ще ти позволя да имаш резервата си. Каквото ми наредиш, ще бъде изпълнено. Ти не правеше ли зелените площи? Какво да правя? Не те чухи. Фокси ги правеше. Кой? Фокси. А, Фокси, да. Ами, бъди полезна. Добре. Копай в мините, труди се. Работи ами в полза на животните. Ами, фермер и библиотекар. Не можеш да си в мините ли? Не мисля, че някога съм била учена да копая в мините. Не, че отиди и се самонаучи, не е особено трудно, интуитивно, как си оцелява до сега. Никой не си влиза в мините. Ами аз съм от 4 дена, месеца будна. Не съм влизала. Намери си някой ковач, е там обикновено горе-долу на кръстовището на Каменград и Фелиндор. Там живее Тоци Чуков. Той е добър ковач. Ще ти даде инструменти. Влизаш и работиш. И работиш отивам за да резервата. Точно, така отивам. Селенка. Отивам, благодаря ти. За нищо. Хайде се здраве. Хайде, Ламама. Да? Не тепне нещо. Получавал ли си писмо, официално писмо от Елеонория, кои са им картографите и търговците? Не. Защото така се разбрахме, защото издарах, нали, един документ, който... Сменил си, нали, дрехите? Да. Това си повечето критичен, да. Точно. Идеята ми е такава, че направих уведомление за гражданите, за това, че вече не може, нали, свободно да се преминава границата, освен ако не се оправя картография. Аз си купих имот в Еленория, няма да повярваш. Ах! Човек, слушай, ти разправям. Така, отивам вчера в Еленория. И съм взел картите. Отивам да събирам информация, но съм взел картите, нали, за алиби. И гледам валутата им. И я гледам валутата им и ме напушва брутален смях. И както им гледам валутата, след това им поглеждам таблото с задачки. Така, помниш ли като се опитвах да им предам картата, какво им поисках? 5 кирки и един чук. Точно така. Което са колко диаманта, сметни го набързо? 60. 60. Точно, да. Така. Точно така. Така, пичагите дават по 3 еленорски марки за един диамант. И 500 марки за карта на главния остров на Фелиндор. Нали така? Така. И аз си записах името. Записах си името и получих 500 марки. И им дадох заключени карти, естествено. Което означава, че никога не могат да сложат банер на тия карти или каквото и да е. Могат само да ги копират, не могат и да ги изследват. И взех 500 марки и си купих 170 квадрата имот в центъра на Еленория. И имам още 120 марки. Буквално бях най-богатия човек в Еленория, разбираш ли? И сега имам имот в шибаната им столица, купен с шибаната им валута. И те няма какво да направят от тук нататък. Освен да ми го конфискуват, в който случай, смятам, че ще си търса прата, както намеря за добре, в техния съд. Нямам думи. Да. Да тези 120 марки, какво друго мога ги правиш? Да си купа още имоти. Моят съвет е да отидеш, да видиш и всички граждани на Фелиндор да отидат и да си купат имоти. И побъркаме. Всичко много добре. Да. Определено. Ама има някакви други такива лесни задачи или някакви такива задачи? Не бе, може да им занесеш мед, въглища, някакви такива неща да обмениш. Аз обмених 3 тона бакърени блокове за 120 марки. О, това е много оферта. Да бе. Толкова съм събирал бакърч направо. Да бе. И най-якото е. Най-якото е, че гражданите до такава степен не си ценят валутата, че я продават на безценица. Охо, а те как работи тяхната валута? На банкноти издадени или? Да, значи можеш да им дадеш материали или да свършиш работа, за да получиш валутата. Валутата след това не можеш да я осребриш за суровини, можеш да я осребриш само за земя или да продадеш на някого, което я прави изключително нестойностна. Точно така, да. Да. Обаче, за нас има огромна стратегическа полза да имаме имоти там. Очевидно.
което означава, че те са седяли, мислили са се, съгласявали са се като тапаци и резултатът е, че Nothing Quizzo е най-богатия еленорец. И сега, понеже изрично ги питах по пуп какво мога и какво не мога да правя, те ми казаха, че единственото нещо, което не мога да правя на имота си, е да си построя къща, която не е в тяхната палитра. Сега ще направя небостъргач от бакър и зелено стъкло. Бакър и зелено стъкло. Бакър и зелено стъкло. Това ще направя един път. Добре, може ли само да ми дадеш карти, да мога да се насоча на там? Отзад са, зад картата, в съндъка, подреден си в същия ред. Вярно, да, точно така, даже си бях взел. Почнах да правим имената на улиците, също така урегулирах опитата. Супер, добре. Съдебната палата, между другото, доколкото съм запознат, вече е готова отвътре. Супер. Ходих и го гледах я, само че е много плоск. И... Споко, то там ще има стена. Къде ще има стена? По целия хълм. А, така ли? Да. Добре, т.е. защото аз си мислих една идея, да викна някой, защото така се разбрах с Зара, който да направи някакси козметични промени, за да добави дълбочина на самата сграда, защото така е много плоска. Ако кажеш, че няма смисъл, защото ако ще строим такава стена, не знам дали има смисъл това. Споко, тя стената, ще го оправим, не се притеснявай. Ще изглежда хубаво. Виждам, добре, че е корено в момента. Да, добре. Т.е. да не викам човек, който да добавя детайли. Извикай човек, който прави стената. Добре, окей, също друго. От другата страна, администрацията, не знам ли си виждал, нали, ето там, пътчета. Да. Виждал ли си там не е стена? Тя е равна. Спокове, и там целият хълм от външната страна, сградите ще бъдат свързани с стената. Фасадата им ще бъде направена като стената и ще се получи като замък горе. Това е идеята. Добре, окей, ясно. Тоест, единственото нещо, което трябва да направя, е да докарам хора, които да почнат да строят стената. Точно така. Добре, стената ще е нещо подобно като това, което е там, нали така? Мхм. Окей, ясно. Добре, разбрах. Добре, първо сега ще отида до Елеонория. И искам да видя там какви задачи мога да свърша или там какви неща мога да добия. Да. Добре. И да. Айде, сенатор. Виж, и улиците вече имат имена. В момента ходим по булевард Каменград. Да, ще има булевард Еленория. Е, как така? За да стане война и да го преименуваме. Ти да видиш после как има един булевард, дето прекъсва Еленория на две. Така, значи ето тук продължаваме по булевард Зак Чуков. Сега завиваме надясно по булевард Какомак, покрай полетата. Между другото, опитата също са готови, да. Да, видях, че ще има някакъв пазар там също. Пазар, да, и малко по малко почвам да изграждам и кадастъра, не се притеснявайте. И сега тук това е голямо кръстовище, тук е кръстовището на Какомак, Еленория и Йокалисто. Завиваме наляво по Йокалисто. И ето тук наляво е улица Зимен хребет, която води към Зимния хребет. Ехе. Много познато видим, че поне е. Ето това е исторически град, как така? Мисля, това е град. Империята, която е била вкопчена в многохилядолетна война с Валхала. Абе, аз мисля, че четох някъде, че я разбиха. Че какво? Че разбили се и се преместили. Не знам. Това е изгубено в аналите на историята, може би никой няма да разберем. Аз разбрах, че всички от двете войски са дезертирали и са напуснали острова и населението на света е изчезнало. И континентите са се преместили до това, което виждаме в момента. Дори не се знае къде се е намирал. Зима и хребет. Много ми е интересно, кой живее на ония остров, Штутгарт. Хаймдал. Аха. Да. И следващото кръстовище е с улица Моргана. Може да дойдете. Пърши ми строя да си кръста улица. Е, зависи. Не, то ще има много улици за кръщаване. То не остана къща, да кажа. Ама не и то. Значи аз сега като правя кадастъра, тук трябва да се направят улици. И то булевард води до пристанището. Домината има нова улица, тъй че там може да се кръсти нещо. Тя ще се казва Капитан Корал. Капитан Корал е велик строител, който е построил Кимера. Чели ли сте историята на Кимера? Розовия град. Кимера е много важен исторически пример. Това е град, който е бил най-красивия, най-богатия, най-хубавия град, с най-яките хора. И са имали една консулка, Киара Кметска, която, сега завиваме наляво по булевард Моргана, която е предала властта, за да отиде да се чука с някакво джудже, не се е бал. И целият им град е потънал във вътрешно политическа разруха. И капитан Корал така и не е успял
да построи своята 300 на 300 катедрала по терена, която слушайте, честно в книгите не се е бам, е минала върху кръговото. Какво? Да, чува само, че е недовършен. Да, да. И оправдание, оправдание. Капитан Корал съм чел в учебниците по история, казва: о, то ще е го довършил, ма. И все пак ще кръстим улица на него. Ето виж, тук може да видите упитата от другата страна на булеварда. Знаеш ти колко струват? Кои? 1000 марки. Аз предлагам изцяло да адаптираме еленорската валута, която е толкова добра. Ей, нямам търпение тия да дойдат на визити и да видят, че има булевард Еленория. Това ще укрепи мира много. А те имат ли... Аз бях между другото ходил до Каменица и ме затръгна на запад да се връщам насам. Съм тръгнал на север. И отидох на Еленория. И там видях пътищата. Е, те са ужасни пати. Да, да, много са им гадни пътищата. Направо ми стана зле като хори. Няма бордюри, аз малко ще да падна там. Бях на 3 кичика. Много е зле работата там. Аз не съм ходил там, от както ме екзекутираха. Кой те екзекутирал, бе? Още първия месец. Да, бе. Да. Верно. Пуснаха ми някакъв камък върху главата и... Верно. Да. Ужас. Абе, Нав. Да. Нещо и от тогава не съм стъпвал. Нещо май разбрах, че искаш да правиш тук някаква порно стена, нещо. Ти ли ще правиш? Ми, не, просто разбрах, че така, ще правиш, може да... Навсякъде, да помогне. Покрай брежието трябва да има подпорна стена. Значи, изправихме булевардите. Знаеш ли какво е Quay? Да, знам. Е, това ни трябва. Така че никой да не мога да акустира тука. Да мога да се акустира само на пристанището. Добре. Трябва да измисля някакъв дизайн нещо. Да ми нещо като онова, нещо елементарно и лесно повторяемо. И естествено ефтино. Черен камък и спрус, най-лесното, най-ефтиното. Не! Вече няма и да акустирам тук. Именно. Аз умислям да направя мост от Каменица до тук. Мост? Да. До къде ще правиш мост, бе? Мост от Каменица до тук. Моля, да. Ти си луд. Мамо. Обаче ми трябва... Първо ми трябва... картограф да знам откъде точно да тръгна. Не бе, аз сега ще го направя това, ама няма да го правиш в World Edit, нали? Е, обясни не. Е, добре, аз сега да си попитам, защото звучи притеснително така като го кажеш. Ти знаеш колко е дълбоко там? Ти глупост, как ще направиш подпорите? Всички се питаме точно това. Аз съм казал, че го направя за един ден, за един не месец. Не ти казвам за един месец. Ние тук едва се мъчихме да слагаме чакъла, дед, като не свърши чакъла, почнахме с камък и с камъка едва му слагахме. Ми, информативно са ми казали, че е около 2000 метра. Може и да е повече между другото. А дълбочината колко? Не знам. Ето къде разкъваме. Мен ме интересува разстоянието. Дълбочината е мега много. Много повече, бая ще му затрудни. Ева да го видим на картите. Тоест, ти искаш да направиш виадукт, нали така? Да. И то виадукт. Искаш да бъде 2000 метра. Предполагам, може. Чай само, тук обмислям нещо. Ти между другото може да имаш възможност. Между другото горе-долу съм го мерил от кръстовището, където е булевард, как се казваше, Какомак. Само направо мисля, че се стига до съответния, до камера. Оф, Данте, верно са. Колко е приблизително? На 2 км точно. И е по права линия. Е, това е идеално. Да. Това е хубавото. Кое да, е лошо? Да, обаче трябва да е поне 5 метра над водата. Е, знам. Да минават корабите. Ето тук ни на колко метра сме? Над това. Май сме на 3. Вече не е. Да. Ай, виж, даже може би 6 метра, така като гледам кораба от тук. А, не, на 2 сме. Да, значи 2 до 3. 5. 2 до 3 те варират. Ще ти себе мамата. Обаче ако го направиш, мога да направим втори мост до територията на Еленория. Здравейте. Здрасте. Здрасти, Асане. Какво правите, бе? Кръстихме улиците. Еленория. А, браво, ще разгледам после. Разгледай. Построи ли се бакарената кола, бе? Не, не съм още. А, па десва, аз имам бакарено навесче вече. А, добре, имам ли шанс?
Защото така като го гледам на карта, буквално права линия от да, някъде. Да, точно това гледам, да. Да стигнеш директно до... Да, през Каменица, да. Да. Един огромен булевард. Между другото ще може. Точно това ми трябва от картограф. Може да. Да ми каже къде точно да... Еми, сега това е... Грубо на кокът, като го гледам, влизаш... Горе-долу срещу хълма. Срещу хълма, да. Добре. Гледай само да не оцелиш там, ска да правят пристанище, точно да не оцелиш пристанището. Ще го съобразят. Където почват. А то, в интерес на истината може да се направи и нисък мост, за да не могат да минават кораби. И ако кораби искат да ходят към южното, ама не. Да, реално може да се направи нисък мост и да има една по-висока част тук точно до брега. За да минават кораби покрай брега и да не минават да запушим морето. Един вид да контролираме тук с нашата част, да не идват надолу. Да. А що не го направим малко по-нагоре, примерно, пак още един мост, който е тем да запушим достъпа на кораби. Не, не, по-добре, по-добре да се мина. То, това си... От хълма до Каменица. Каменица къде? Големото мъдо. Десния остров. От двата. А... Мъжки проект е това. От какъв ресурс мислиш да го правиш? О, не съм избрал. Черен камък със ресурс. Със сигурност няма да е от тя двете. Мога правиш стон и вялдърво. Ми... Нормално. Класиката. Ще го кръстим светъл мост. Бели мост. А, той по-яко изглежда. Това ще е много сериозна работа. Много. Това ще е най-големия мост. Слушал съм някога, че хората са си фантазирали да направят такъв мост и да свържат Лунари с Атакама. Обаче никой не са го направили. Интересно. Това за първи път го чувам. Е, може би са нямали... Светът е свършил преди това. Деня на страшния съд е дошъл, да. Че как е свършил света? Я Бог ги е наказал. Ай, толкова ли са били греховни, бе? Не са били греховни, били са твърде богати, построили са твърде много и са имали прекалено. Добре, колко да е според вас, тримата тук, колко да е широк? Всичко под 11 метра компромис и ти го знаеш. Поне 13-15 метра. Долго ме затрудняваш. Чакай да го сметнем. Значи, виж са, 11 по 2000 е 22 000. По 3, ако искаш да изглежда адекватно, е някъде около... Да, и трябва да има осветление, колони и някакви декорации, които... Да. Които скача над 30 000. О, над 60 трябва да е. Тегаво, няма как. Не е невъзможно. Не е невъзможно и бихме могли да се включим. Ти знаеш колко тона горе-долу по груби сметки? 500 тона. И след това трябва да изискаме разрешение от Теленория да се направи един крайбрежен път. За да може да се направи и мост до Вулканичния остров. А що да искаме разрешение? Ще мина на тяхна територия. Техната територия ли е или? Освен ако искаш да правиш диагонален мост. А, не. Умрява гъстото бързо. Мирише ми на строителни войски отново. Айде, началник, айде. Не, просто да си... Така и така сме почнали с марките, просто да купим и тази част, където искаме. Айде малкият чая, 6 месеца мачка и тази питка се знае, че сме... Просто добре, и така, слушайте сега, ще ви кажа нещо, ще ви разкажа една легенда, елате тук. Виждате ли, ето булевард, тук се казва Капитан Компас. Така. Капитан Компас е патрона на Висшата академия по картография и география, която аз съм завършил. Затова си позволих да кръстя. То е много, много малката част, само ето до там. Оттам става булевард Теленория. Но Капитан Компас, легендата гласи, той бил ярал на Валхала. Легендата гласи, че е мобилизирал цялото население на Валхала и е построил мост заедно с тях. Широк 33 метра и дълъг 350 метра. С железопътна линия за един месец. Ще е по-яко. Легендата гласи, между другото има улица Зимен хребет. Легендата гласи, че неговия съветник е намерил тунел, който е бил изкопан от Зимен хребет под неговите територии, който е бил железопътен тунел. И той е искал да провери дали този тунел е с военна цел или не е с военна цел. И затова са построили този мост и на събор такова среща между селата е казал, че това е първата железница, за да види дали някой ще се обади и ще го поправи, че не е първата железница. Обаче няма сведения от тази среща и какво се е случило. Мисля, стига толкова легенди и митове. Точно и аз това си. Да. Чакай, че ми са на такова търхче. Това страхово историята ви. Кой ще сториш, бе? Гилдията. Айде, за да правим стената. Айде, че четвърти месец ли ще се прави. Втория етаж.
Не, не съм още. Аз работя по кадастъра и по имената на улицата. Така че отивам да действам по кадастъра. Да, да, чакай малко, чакай. Чакай, че не сме заети малко. Слушай, ще ме извиняваш малко, мириша на пот. Значи до сега бях в мините. Изкопала съм 6 такива сини камъка, 2 тона бакър, 2 тона червен камък, злато имам 2 и 16 такова, как се казваше, желязо. Ти си фермерка, нали? Продължавам с мисията за резервата. Да, фермерка. Чакай, не започвай резервата още. Не, аз трябва да се трудя, ти така ми каза. Така, да. И... Сега искам да се трудиш по фермите. Фермите, след като направихме пътищата, станаха по-големи. Искам да се засеят новите части от фермите. Отивам, айде. Айде. Дали тук има някой? Здрасти. Дали има някой? Здравейте. Здравейте, как мога да ви помогна? Тук сме за събранието на търговците, ама нямаше никой на лагина. Събранието на търговците ли? Аз въобще не съм за това тук. То беше на лагера, но стояха там може би колко? 10-15 часа. Стига. Аз съм квестора на Фелиндор и не съм чувал за такова събрание, няма да ви лъжа. Ами аз чух по-рано този месец от даже няколко фелиндорци, че ще има такова събрание и после от няколко елеонорци. Ба, за пръв път чувам, буквално за пръв път чувам. Не знам. Даже с консул и Редстоун говорихам в въпрос. Нямам идея, станала е някаква мишкомуникация. Бихте ли желали да заповядате в Фелиндор? По вашия път малко опасно, но... Лесно или интересно, много километри са някак. То проблема не е километрите. Има в момента стрелци. Обиждам ви, стрелци. Вие сте квестор, извинявам се. Виж сега. Значи имаме приоритети. Сега, ако говорим за пътища, вие през Еленория минавали ли сте? Ние сме оттам. Да. Именно, да. Наистина, някакви пътища са 100% надлъжен наклон. Въртят се, сучат се под мостовете, работи и неща. Аз имам имот в столицата на острови. Гледай ги. Разбрахме. А вие какво мислите да правите с този имот? Ако не е тайна, разбира. Мисля да си построя бакърен небостъргач. Това мисля, че няма да позволя такова нещо. Аз вчера изрично питах за пупа. Казаха ми, че стига да не използвам черен камък и спрус, всичко е наред. Интересно. Изрично питах за други ограничения, увериха ме, че няма. Станк, ще ходим ли до столицата или? Айде да ходим до столицата. Айде, водя ви. Вие села имате ли? Имаме, да. Всъщност, дайте да минем по брега. По-безопасно ли? Да. Имаме 3 села. Защото видях, че по-рано този месец има много хора в вашата столица. Което е обратното на нашата столица. Странна работа. Нашите села са стратегически позиционирани и ексклузивно за добиване на ресурси. Не бих казал същото за нашите. Просто отцепници. Колкото за мукабета. Що не ги изгърбите? Защото са по-силни от нас. Те са пълен комунизъм. Селяците? Столицата... Да, докато в столицата сме капитализъм. Те ако са комунисти, трябва да нямат шанс срещу капитализма. Такава работата, че те, доколкото съм чувал... Папагала. Той ще дойде. Добре, давайте. Обучена. Добра кошутка. Чували ли сте нещо от ваше консул относно 4 коня? 4 коня ли? Да. Не. Нещо станало ли? Не, този месец по-рано говорех с него за 4 коня. Да бели... купите или да продадете? Не. Не, слизи. Ма той е мъртъв. Как го постигна това? Ми той е на малко. Лоши. Бедни сме, така е. Пазете ми коня, моля. Еми, ако се качи, я ще умра. Внимай, моля те. 2 часа и ще бъде като нов. И какво, вашето население се е разделило по села? Регионално развитие? Да. Нямате ли вътрешна политика за това? По принцип имаме, но доколко се спазва. Мисля, че постоянното население на столицата винаги трябва да бъде 20 души. 20 е даже малко? Мислиш, че имаме 20? Не, говоря редовни. Редовно будиш. Мислиш, че имаме 20? Именно това казвам, че тя имаме доколко се спазва. Изненадващо. Ние разгромихме първото село, което се отцепи. И ги вкарахме в правия ред. Бяха наказани да работят допълнително, за да отвоюват свободата си. Уф.
дано ги карат да плащат някакви данъци, защото няма да стане така работата. Вие как събирате данъците? Ами, в зависимост от активите, които един гражданин притежава и техния брой, попада в една от 6 категории. На всеки 7 месеца, всяка от категориите да дължи определен данък. И този данък се сменя от 7 месечие до 7 месечие. И представлява нещо, което е омагьосано. Тъй като основният ресурс, който искаме да облагаме с данък от гражданите, е техния опит. Аз ще бутам, че не мога да си позволя да се кача. Да, внимавайте. Къде отиде колегата? Морков го дърп. Няма въженце ли? Няма въженце. Бедни са, бедни. И така, всеки кон, всеки кораб, всеки бизнес, всеки частен имот се облага с данък. Не се ли генерира много работа на квестора? Ами аз съм квестора и съм психопат, така че няма проблем. Имате ли валута? Сисъл, с каква валута търгувате? Оставихме бартерната икономика. Преценихме, че всяка валута е обречена на пълен провал и инфлация. Затова запазихме бартерната икономика с модела на твърдия данък. Сигурен съм, че заради това си купихте имот на главния остров. Купих си имот на главния ви остров, защото вашата икономическа система ми позволи да си купа такъв. Знаете ли какво е тъпото? Че когато вашите управници дойдоха да купат картата на света, която ние бяхме изготвили, цената, която им предложих, бяха 5 омагьосени кирки и 1 омагьосен чук, или иначе 60 диаманта. А вместо това дадох само една четвърт от картата за еквивалента на 166,66 диаманта в период. Мисля, че нашата управа не очакваше някой от Фелиндор да купи. Мисля да използват нашата валута за толкова рано. О, аз имам още 650 ваши марки в библиотеката ми. Ми продадох бъкър и въглища. Няма какво да ги правя. Имам още 40 тона бъкърени блокове, ако ги искате. Аз много искам вашата валута. Как ви звучи 69 марки с лика на Волен Сидоров? Какво? Да. Това ли ви е валутата? Версия. Не, това е лимитирана версия. Само аз... такова нещо. Давам 10 бъкър за една марка. О-о-о. Разбрах, че са увеличили цената на земята. Това вярно ли е? Тя постоянно се увеличава. Тоест, искате да ми кажете, че ако ние от Фелиндор купуваме имоти, което води до увеличаване на цената, вие от Еленория страдате от тази инфлация. Абсолютно. И нямате пари да си купите имоти. Това няма логика. На логиката, ми не знам. Управата решава всичко. Аз не мисля, че може да кажем нещо. Странна работа. Нищо, ние имаме пари, не е проблем. Чакаме повече хора, повече еленорци си купат имоти, за да си харесаме други стратегически позиции. Не е калкулирано, че може да... Не е извисено, че може да се купи целият остров и да се продаде за тройна цена после на държавата. Ама то някой трябва да може да си го позволи, си се вижте в какви гадни снагове живеем. Нас ни е трудно само да се запазим живи. От тук ли са? Къде е третия? Отгоре. Защо? Защото има път. Ау, то тук. Да, тъпия слаб квестор все пак започна строежа на този път. Поне да бяхте направили мост от единия брак в другия. Това е стратегическо решение. Mm-hmm. Сигурно. Смятате, че не е ли? Не, просто... Просто така се изговарям. Сега ще минем по ниското. Няма да слизаме от конете. Следвайте ме, знам друг път. По опасните улички ли? Да. Боже. Но няма нужда да слизаме от конете и ще стигнем съвсем малко по-бавно, така че няма проблем. Това е булевард Моргана, моля не яздете в насрещното, има тежък трафик. Добре. Кой го е кръстил? Моля? Кой го е кръстил? Избрахме го на събрание, ето тук продължаваме по булевард Йока Листо. Всички правим грешки. Сега тук наближаваме кръстовището с улица Зимен Хребет. Ето е улица Зимен Хребет. Тук е тройното кръстовище, Йока Листо, Какомак и булевард Еленория. Това сега е булевард Еленория. Ето това тук е булевард Капитан Компас и тук някъде трябва да намерим консулатър си, нали така? Това е тук булевард Фелиндор. Някой да е виждал консул? Не. Не съм го виждал. А търговците ни? Имало е някаква среща. Ама не съм чул за среща. Да, и аз. Фокси. Ой, вие питали за Фокси. Отивам да намеря Фокси. Мисля, че знам. Всъщност Фокси е там, където беше фермичката за дървета. Добре, ще дойде. Тя е търговец, тя трябва да знае. Значи там, където беше фермичката на дървета, казваш на булевард
Какомак и Йокалисто, нали? А, още не съм минала да видя как се казва, да. Фокси, Фокси! Да? Имало е някаква среща на търговците? Ами, проблема е, че аз съм единственият буден търговец в момента. И за това ли нямаше никой? Ние не се ли срещахме по-рано този месец? Здравейте. Здрасти, Ясен. Ами, ще си говорите ли нещо? Аз да отида да потърся консула? Добре. Не! Не! Няма да намеря консула. Консула е да си купува земя в Еленория. Ако искате, може да го изчакате, да ви нагостя. Може. Добре. Фермерче. Да? Те да се засъдат пронто. Относно конете има какво да се обсъди. Мисля, че вашия квестор е впечатлен от нашата кола. Добри са, добри са. Проблема е, че гражданите не са доволни с цената и всички искат да вземат един или два коня, не повече от това. Цената е такава за 4 коня, аристократски, хубави, с избран цвят, скачат много, бягат много, идват оборудвани, с въже, седло и такова. И броня, кожена, също така са на по 13 кичека. Аз разбирам просто във веки веков, който... Е, разбира се, всеки човек си има някакво его. Защо говорим за его в момента? Не, смисъл, това е нормално да не иска. Кое? И аз бях много навексан, като разбрах, че са ми откраднали коня и са го насексали с други коне. А това е някой от вашата ли? Нормално е да си има... Да, то да става големи драми, няма значение. Нормално е да си Тоци, има всеки... Може ли да извикаш вовеки за малко? Но мисля, че ще съгласите, че аз дори да не съм търговец, цената от 800 злато е адски висока. Еми, вижте сега, принципно при нас 5 злато се равнява на една марка. И ние един кон, подобен на този, на самата държава, я продаваме за 30 марки. Това означава, че това е колко? 3 по 5, 150. Така. Само че, защото са на по 13 кючека, а ние главно имаме по на 12 и 11, ще трябва да използваме собствени ресурси, собствено злато. Ще уредиме и транспорта, така. Ще ги оборудваме и всичко. Затова мисля, че 50 злато на ценка е окей. Okay. А добре, не мога ли просто да ви дам 120 марки за 4-те коне? Можете, разбира се, защо не можете, но... Да, защо пък не, но пък няма да са 120, ще са 160. Защото пак казвам, ние губим ресурси по този начин. Имам по-добро предложение. 2 за 100. 2 за 100? 2 за 100. Ганю? Излагай ги. 2 за 100? Какво би казал? По принцип... Е добра оферта, но аз лично не бих я приел. Не би я приел. Нима не вярвате сами в собствената си валута? Това... Не, че не вярваме в собствената си валута. Ах, ето го. Здравейте. Това за 100 ще трябва да помислим. Ще трябва да обсъдим. Ние тук не генерираме трафик на пътя. Не, няма проблем. Ще изчакат. Ние сме със специален режим на движение. Последна оферта 2 за 120. Добре, достройва ни. 120 много добра. Така чакай е. Малко, злато. Не, марки. Не, марки. 2 за 120 марки. Точно така. Момент, Нав, не си запознат май с някакви неща. Аз бях на посещение в Еленория и се оказа, че всъщност един еленорски кон струва между 30 и 45 марки, зависимо от това дали е по поръчка или не. Точно нашите така. Нашите са по поръчка. Точно така. И ще ни ги оборудват и докарат. Дайте на дебелия! Тоест, кога ще се оборудват? С брони. Брони, седла и въженца? Пълна програма на мама. Кожени? Е, това аз мога да направя. Ще ги докарате до тук, два. Да. Ми е значи окей. И от мен има окей. Само някой търговец. Айде, Дени, мачкай тази питка 6 месеца златния събач. Ти си частно лице, нали? Аз ли? Не, той. Той ги продава като частно лице, доколкото разбрах. Като да. Юридическо лице, като той си ги продава, не държавата. Ами, в такъв случай, то ти можеш да ги продадеш на държавата и без търговец, така че просто... Ами, добре. 120 марки. Претенции към цвят?
Един бял и един черен. Да, така право. Добре. До колко време искате да са доставени? Къде искате да са доставени? В конюшнята. До... Ти каза, че ги имаш... Този месец. Имам черен на 13 кючека, нямам бял на 13 кючека. Не, ако са два черни тогава. Искате два черни? Нямам никакви претенции за цвета. Добре, нека да са... Ако можете, ако този месец ще ги докарате два черни, докарате два черни. Добре, на 13 кючека, максимална ще скорост и 5 метра от скок. Нали така? Ще ни отнеме може би ден. Колкото ви трябва. Нямаме бърза работа. Как се разбираме за плащане? Като дойдат тук. Когато ги донесем, ще ги донесем. При доставка. Точно така. Да. Мога ли да помоля само за две лечебни супи, че съм на прадня? Заповядай до кръчмата. Сега завиваме по булевард Зак Чуков. Какво означава? Момент. Супи за нашите гости, че са на прадня. Вовеки. Нямам достатъчно материали. Колко супи искат? Би две, поне. Аз имам едно. Ето, заповядайте. Една дава. Имате ли нужда да ви изпратя? Не, ще се оправим. Конюшата само да ни покажете къде. Точно зад нас. Ето тук, на алея Елиин. Яко има. Доста скромничко. Сега не сте дошли тук, за да се подигравате, нали така? Разбира се, че не са, просто... Просто? Казвам, че са... Малко коне. Малко са, да. Ние сме мореплаватели. Не сме коняри, очевидно. Обиждате ли ме? Не. Просто казвам, че сме мореплаватели, а не коняри. Ако вие сте коняр, обиждате ли се от това, че някой ви нарича коняр? Това се едно, аз да се обиди, ако някой ме нарече картограф. Това да бъдете коняр би трябвало да е обект на гордост. Нека се върнем на темата за егото. Стриптизорката не е... Не е гордо, че е стриптизорка. Зависи. Аз познавам такива, които са много горди. Че вадят пари? Много пари. Аз бих станал стриптизор, че се казвам. Да. Това не си ми казал пора. Те пипат чичковци и бабички на мерси. За парите? Трябва са много пари, човек. Става. Яко бакшиш. Оборотен и вървежен. От тук завияте надясно по Моргана, по планината, докато стигнете до пътя и оттам по пътя. Добре. Айде. Успех, приятели. До нови срещи. До нови срещи. Чао. Къде са тия, бе? Как ме оставиха да се оправям с капаната им делегация? Ще им го изкарам през газа. Ява за малко. Идам, да. Така. Ще е хубаво да се организира едно военно обучение. Имам идея. Добре. Също така искам да ми кажеш да направиш един регистър за цялото въоръжение, от което ще имаме нужда. Оръжия, щитове, брони, омагиосани, с какви омагиосвания, за да ги пусна като данък. За да обложа гражданите с тях като данък, в зависимост от различните категории. Различните само активи. Данъците започват от това 7 месече, което идва, нали? Точно така. Реших утрешния месец, следващия месец, за не ги облагам с данък. Ама чай, значи от мен искаш първо да мина през хората, или? Не. Искам да ми кажеш, войската ни е толкова хора. Разделение на толкова отряди с тия капитани. Организирам военно обучение на еди коя си дата. Битки да се организират. Обучителни битки да се организират. Примерно отряд стрелци. Кой в кой отряд иска да бъде? Най-добре ще е според мен да имаме три отряда. Два пехотни и един кавалерийски стрелци. Ама това ти го разбираш, защото ти си генерал. Точно. И ние сме от едно такова място, както сме и с такива дървета, то имаме доста предимство, ако използваме повече стрелци, отколкото бойцено място. Така. Но... Просто да организираш едно обучение. Примерно армията ни е 60 човека. 3 по 20 с капитани. И съответно, ако е 60 човека, трябват 60 броя такива брони. 60 броя такива брони. 60 броя такива брони. За да ги пусна като данък, да ги съберем като данък. И в крайна сметка да се оборудваме. Така че ако стане война, всеки гражданин, който няма или не желая да използва личната си екипировка, да бъде екипиран от държавата. Просто трябва да има един регистър. Виждал ли си консула някъде? Консул ми казаха, че вече е дюк, защото аз не бях на дяка. Да, аз убих Торфин. Не съм го виждал, ама само добре. Ти библиотекар ли си? Не. Не си, добре. А само ти нали разбрах кой направих на капитан? Не. Гарет, супер, браво. Според мен е достатъчно адекватен за тази полиция. Перфектен е. Но ще е хубаво, за всеки отряд да има капитан. В ТикТок ли? Аз дори нямам ТикТок. Дефензивната част, но добре. Най-добрата защита е ударна атака. Да. И до това стигнахме също.
А иначе пътя за един месец колко сте го правили? Поработихме, да. В момента изграждам кадастъра, обаче трябва да порасне тръстиката, защото нямам хартия. Поне нещо. И кръстихме улиците. Аха, нещо кръстите ли на този, нали? Не. Народа беше изключително против. Аз го предложих от куртуазия на изборите. А, също така бих желал да те поканя в политическата партия. Дюговата ли? Да, аз и Дюк се основахме. Добре, съгласен. Всъщност, какво целите? Партията ни е център ляво, фелиндорски социал-демократи. Демокрация с добри социални придобивки за обществото. Спиди, който е сенатор, и съдията също членуват в партията. Да. Бих желал да се присъедня. Добре. Боем. Също добре. И такова. А пък за такова, за бойни, как да го кажа. Къде тренираме хората, съм мислил неща за остров Малко Мадо. Малко Мадо да ни бъде окей. Ще бъде добре това. Аз като цяло, виж, и ако ни атакуват, ако можем да го организираме някакси, атаката да е върху Малко Мадо, пък не върху столицата. Малко Мадо съм измислил как може да се направи като... Добре, т.е. в такъв случай получаваш карт-бланш да отидеш и да подготвиш Малко Мадо за военна база и за военни учения. Добре. Добре. Само ще се взема няколко човека и ще отида. Хората ми трябва тука, само ти. Да не изненадаш там. Защото трябва масирани военни учения. 20 в 20, 30 в 30, е такива работи. Аха, добре. Той е от тука на... Право на изток. Право на изток. Да. Значи това е булевард Каменград, от следващия булевард, който е Какомак, право от него тръгва мост. В момента се строи мост към Голямо Мадо. А от Голямо Мадо ще има мост към Малко Мадо. Коя е улицата с най-такова интересно име? Само просто ми стане интересно. Двата крайбрежни булеварда са Еленория и Фелиндор. Краткият булевард на върха на полуострова се казва Капитан Компас. Този е Каменград, следващия успореден е Какомак. Улиците, следващия успореден южно от хълма се казва Моргана. Еленория, продължението и се казва Йокалисто, и има улици, които се казват Доко Торов, Капитан Корал и Зимен Хребет. Ясно. Ох, такова. Еми, аз ще ходя до Малко Мадо. Всъщност там пътя не е повече от, да кажем, 5-6 часа. Да, така че от Какомак право на изток и стигаш. Имаме и алея Айлин. И това е естествено булевард Зак Чуков. Не, тези оригинални имена. Това са исторически фигури. Точно така. Аз викам една улица Лири Гурворе за нещо такова. Ще го измислим. Дай.